Музикален подарък за търсачите на силни усещания. Научи ме в живота да се боря и никога за милостта не моля. Ако с тебе се намери каквото и да ти говори, става дума само за милиони. Вижте, аз сама ще го направи. Обичам всяка част от твоето тяло, така водяваш ме, както никой друг. Помнят гърдите ми, как ги докосваш ти, знаят ръцете ти, как се прави. Дявола сега ме кара всяка вечер да го правя. Казал ли си и какво? Но към тебе тази нощ ме тегли. Ще си сложа нещо малко черно. Мирис на марини, резен четредини, който ги докосне, той сънува после.